Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 трансформиращи състезания. Преди да започнем, ако искате още на тях, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане! Така! Чадолинката, върти ги тея гуми. А, блистите напредно. Оле! Аз защо не съм софра от гуми? Защото си забравил да ги сложиш. Ми не. Тя си ми е... тази личната кола. Очаквах да бъде с... Мале, колко назад започвам... Аз затова не взимам никога лични коли. Просто ги тунингувам при състезание. Да. Всеки път ще тунингувам аз. Не, той е буквално две копчета да натиснеш. Бате, докиха ми се! Кихай! Е, че раздрае! Мале, очите ми потекаха, всичко потече. Развали ми слушалките. Аз си разваля микрофона. Оле, колко хора се удариха! Бате, всеки път трябва ми потекат очите след кихавица. А, виж, тук са добавили някакви масички, тия май ги нямаше преди. Не знам къде си, а, да. Чатрички и масички. Бате... Познай какво получих! Аз получих шафта. Аз получих блиста! Ма същата, която... Не! Гол мънкито! Ами тя е горе-долу същата на скорост, така че... Ми да, бавничко! Усълзи човек! Едното ми стъкло се замаза на очилата и сега не виждам като хората. Цялото състезание ще го карам с едно око. Си с потен прозорец, викаш. Ако беше като урода танк, си цъкам два пъти ар, карам си автоматично напред и си изчиствам очилата без проблем. Е, няма. Ама, сега... Така! Моля ти си. Някой е получил Sunrise! Седи ми като петно отпред. Добре, аз съм с един тюфлек, който е бърз, обаче тюфлек. Къде си ти, бе, Сладур? Некъде съм напред. Колко седи напред? Сега ще стана седми. Сега ще станеш по-назад. Фил! Аз отдалече те виждам, че идва спокойно. Не си мисли, че ме изненада. Ау! Въпросът не е кога ще ме изненадаш, кога аз теб ще изненадам. Да. До получи... Дай, слип. Аре, за какво? За какво? Назад си, не си първи! Глупак! Идиот! Не, това е да си идиот. Съжалявам. Кой псуваш, бе? Защо и какво? Аз няма го качвам. Това колко дрифти... Какво направи, бе, пич? Защо си ядоса? И че ми караш и на зигзаг като пълния идиот. Трябва да си изчисти очилата и се завъртях на завоз, защото пичам един стил това и един стил опита да го скърта и направо... Еле... Какви нерви началото само. Така, оле, това са с много добра кола. Hot Ring Sabre за пътя ли сме само да не излизам оффроуд? Ако се заслужава да бъде напсуван, ще го напсувам, дрея ми на газа. О, не. Ще бъдем на оффроуд с Hot Ring-а. Ако бях на пътя много добре, ама тука сега ще бъде трудно. Леле... Леле. Това не знам как го удържах. Албани. Тук е забавни коли. Не, няма, никъде няма място забавни коли никога. Напротив, тук не е толкова зле. Просто ще караш колата си бавно. Да, ама после като ми даде бавна. Един мотор тука. Може да не ти даде нито една бавна кола. Импалер. Това е най-добрия вариант. Е! Мисли го по този начин. Ето го пича с мотора, сега ще ни издуха. Ох! Заслужава... Ето синя, дето е трети, Василе. Ако не спечели, аз честно ти казвам, няма да игра с теб отново. Еми ще се опитам да го победя. Няма да му даваш на тоя мизерник победа. Никога. Проблема е, че съм симпалер. Много хлъзга. Теди Манго, бате. Той е втори вече. Yes. Даже май първи, не знам ако за същия говориш. 77%. Да, няма трансформ скоро. Да, бате. Чакай сега. Така. Кара. Не знам какво кара. Ранчър зе. Добре, вече е втори. Yes. Аз взех мотор. Е, ама е зомби чопъра. Ако взема слип-стрим, ще ги настигна. Не, те си взимат... Зомби чопъра е ужасен.
Знам! Няма да стигнеш нищо. Еми няма от кой да взема стрим човек. Иначе ще ги издухам. Важното е, че мангото е четвърти. Четвърти? Въй, тука и на завоя ли бе? Чести ли си? Шести съм за жалост. Как ще ми дадеш такъв мотор, бе? Едно бати да бях взел тука. Аз не мога да настигна умрелите коли с този мотор. Чакай, сега го настигна стоя. Добре. Опазанин. Сега, ако беше... Трансформ преди финиша, много важен. Булит, добре, ами ще съм четвърти. Май. Читвам. Добре, четвърти, браво. Добро начало. Ало, искам да ти напомня да се абонираш. До края на годината целим 520 000. Дай му газ. Ия, бейби, дано съм първи, бейби. Ай, да успех. Не си първи, защото аз искам да съм първи. И ти много искаш. Вече беше днес. Не съм. Така. Не, два пъти да съм. Аха, два пъти. Веднъж. Не наглей! Остави малко и на приятеля си! Ми да си ги беше взел победите, толкова пъти... Кога? А, еми... Когато се губи. И кога? Ха! Не те е срам. Въй, колко хора има тука, бе? Не знам. Рокет Валтик! Естествено. Йоу! Естествено! Бате, няма да карам толкова ма... Е, завой до завой. Аз не мога да използвам това на Rocket Voltica. Можеш. Ей, Саши, можеш. Да, и сега чак. Стингър. Бате, то Стингър няма спиране. Аре, сами дай нещо адекватно. Не бе, брат! Газ! Газ! Бумбим! Добре, не съм дръпнал кой знае колко, но имам някакво предимство. Направата съм с спортна класическа. Толкова съм бавен, че дори не мога взема слипстрима. Оле, Денис, миниме, а така, миниме да вземеш на някакъв... О, той е супресор! Той беше супресор, взе някакъв джип, аз съм с карбонизаре. Една от любимите ми коли. Защо дето са за спасяване. Това е твоят Stromberg, само че това е не, моят. Не, тоу трък, GG. Е, ти наистина си GG. Държи в слипстрима за момента, ама те всички просто не минават лека. Ето слипстрим няма да помогне. Помага. Състезанието съм още. Кой ме настигна? Някой с нещо като... ме настигна. Някакъв парашутира пред мен, какво стана? Парашутира? Пича се отказал и той. Ма как? Имал в парашут докато сме състезанието. Това Корума, тайма так ли е зад мене бе? Сигурно. Нещо такова е. А! Моята зараза се върна! Моята зараза се върна! Автобус ти получи. Разбира се! Се... Не, ти трябва да... Не трябва да е по-хубав автобус, ако не би трябвало да е същия. Или същия ли е? Абсолютно същия! Брат, краста да бях хванал, щях да се изехувам по-бързо, разбираш ли? Еми, Васе... Тогава хвани краста и се изекуй от крастата. Не, няма да хващам. Еми тогава какво говориш? Айде бате, Гери, къде ми го даде? Не, нещо супер добро, моля ви се. Гери, къде ми го даде? И с най-шиваните улици и завой! Искам опресор. Аз те настигна. Искам опресор. Формула! Формула. Добре, успя да се реваншираш. Нищо, аз някак си се завръщам също, което означава, че може би ще сме на финала горе-долу. Един до друг и ще мога да те мина. Така. Така, ама няма така. Фил. Трансформ. Как всички се завъртат? Те са супер коли. Супер колата трудно се завърта. Как го правите? Не знам, но аз съм с малко дрифтачка. С... А, аз съм дрифтачка. Проститутката съм. Проститутката най-хубавата кола. Да. След Stromberg-а, разбира се. Абе не е от най-хубавите, но... Как? Не е бус!
Името и ауспуха я правят най-кога. Е, нямам ауспух сега обаче, тая е обикновена моята. То, че който ще го взема ли за его добре? Така. Бата, пича е с парагон! Мале! Искам яс! Трансформ, много важен. Е, го настигна го, бата, Васко. С какво си, бе? Ох, не, това ме забави! И получих супер кола. Аз съм си Фернус. И двамата сме супер коли. Аз обаче съм със сапунената супер кола. Нещо, той Инфернус не завива обаче. Няма Инфернус, който да не завива, те са добре в завиването. И не знам, на косъм взимам завоите. Е, леко андърстирва, но това го прави по-лесен за преценяване. Брат, първите къде са, бе? Мотор. Направи ги. Как мотор, бе, пич? На тебе не ти ли писна с този късмет? Айде да млъкнеш, къде ми е късмета? Да къде карам хубави неща, накрая ми даде някакъв рандом блок звил всеки път да ми съсипе състезанието. Да, само и всеки път не е. Ами, днеска съм бил веднъж първи. Ами аз не съм пъл бил нито един път. Ами, аз хубаво получавам добри неща, но получавам и много лоши. И съм трети, а втори съм. Втори си. А бил първия пред мен, аз си мисля, че е някъде пети нещо такова. Да, еми GG, четвърти, пак. Какво ще получиш според това? Какво? Аз ще ти кажа, ще получиш After V12 за първа смяна. Не, искам Курума Time Attack. Не, ти искаш, аз ти казвам, какво ще получиш. Ама за някъде към финала. Защото в началото ще ме настигнат, ако я взема. Аз обожавам да застана зад някоя супер кола и да ми спечели състезанието така. Нали? Точно за това говоря, че не искам в началото. Така, айдеме сега с това Глендейл, какво ще направим на Лоренцо колата. Един сандвич ще направиш. Не ми говори за сандвичи, защото съм гладен. И аз съм на един гладен. Сандвич съм от сутринта. Аз съм на нула сандвича. И нула ядене като цяло. Нула глад! Добре, дръпнахме на първата позиция. Има толкова хора много с... слипстрим имам пред себе си, че направо не знам дай, кой да взема. Глупости. И аз получих! Е, все едно получих аз. Брат, аз получих Годзила. Годзилата е готик. Бате в градски условия, Годзила не... дърво! Не знам колко е готина. Това шибано дърво, брат! Аз къртя напред. Знаех си, че ще го засиха. Защо ще спочи на това състезание, защото трябва да снимам. Да. Айде. Даде ми гадна кола, с която някак спочи на чудесно. Поне да не ме... О, карбонизаре! Полицейското! Рисъс, това се едно е добро. Трети! Здравей, монстъре! Да, оп! Виж ми военния джип. Този е с лайфгард. Ще го изям направо. Оле, и другия до мен обаче ще го изяде. Внимавай какво ядеш. Деца, внимавайте какво си пухате в устите. Този с какво е толкова... Брат, какво кара този? Каква е тази убита кола, дето е толкова бърза? Всички нови коли на Rockstar са... някакви мега стари изглеждат такова, ама са хипер бързи. Брат, той летеше? Може и да се бе засилил, кой знае. А, не, и на завоите. Започваме втора обиколка, аз съм с Розвелт. Ай, добре за теб. Средно. Пич, първи си, никой не мога да те хване с Розвелт. Всички зад тебе сме с буклуци, разбираш ли? Няма нито един с добра кола. Но не забравяй, че има още две обиколки. Да, но ти си с по-бърза кола от всички ни в момента. Аз това ти казвам, защото просто аз съм в топ 5. Аре, не съм зад топ 5, съм и виждам какво карам. Давай, трябва да излезем на правата. А, идва супер кола за тебе. Виждам, на два завоя вича... зад мен. Вече един. Не на завоя за тебе. На три завоя за тебе. Така, аз съм на трансформа вече, да видим. Раз. Два. Три. Чавос. Това е убито. И старо. Всички сме с сесия убита в момента. Получих автобус, турбус. GG. Аха, всички сте, ако и някаква формула тука... и някаква друга кола за тях.
Мислиш ли, че виждам? Аз съм извън топ 10 вече. Мале. Еми, аз съм трети. Той един не взе за воя и се респауна. А той е сержанто май. Не знам. Да, сержанто е. Добре, аз до сега получих само посредствени коли. Либератор, Розвелт, сега това. И пак държа топ 3. А ето, значи последният трансформ е най-важен, защото той е до края на състезанието. И получих Wastelander. Добре, той не е чак толкова зле. Но друго си е супер кола. Два турбуса се състезаваме, един в друг. Състезавайте се вие. Получих Ауди, драфтър. Оле, тоя завой го взех лошо, обаче не успях да завия. Бате, ще щупа нещо. А, не, има още един трансформ всъщност. Добре, този е явно от голямата важност. Картинг количка получи единия. Е, не, това е, брат. Пича кара FMJ, завъртя се. Не, добре, се, за най-дългата права ми даде моторетка. А, Виджиланта идва за теб. Нека идва. Аха, нека идва. А, смени се. Последна обиколка, здравей, Несквик. Пич, здравей, братанчо. Да, правиш цяла обиколка с Виджиланта на тази. Дай. Ако беше бати... Тук читнах. Гас. Мале, колко дръпнах. Много дръпнах. Карам с 200 на баира. Браво. И получих. Получи. Такси. Каби. Нищо. Думите на такси, вижте, ако такситата се трансформират в по-бързи коли. Да, но не е ичо сран с такси! Трансформирай си го и твоето. Давай, този какво е? Той е с торнадо! Добре, другия е с торнадо зад мен. И дъбста 6 по 6. Не са чак толкова бързи. Аз съм с една от най-бързите супер коли. Бате, какво прави това такси, бе? Е, не. Това такси поднесе. Не е сменил гумите, пича. Някоя е левта по средата на пътя. Да, знам. О, добре. С хубава кола съм. И той е с мотор. Това е най-добрите суперколи, която съм карал в GTA. Той е с мотор. Ако бях с мотор, аз... Това ми настигнах. И ми даде това такси. Много е лека колата, И се притеснявам. Имам шанс. Няма да се отказвам. Последен трансформ, мисля, че. Да, последен трансформ, да видим. Той какво получи? Аз съм със ентити! Мога да го мина! Мога да го мина, той е с мотор! Леле, няма да спра! Еми, няма да го мина. А, мил, мерси. Не, много тежко се прецаках! Човек, еми, нямаше шанс! Много и за тях, щях да го мина, рече. Ако финиша беше направо, щях да го издухам. Втори, GG. Пляскай. Отивай на финала да ми пляскаш също. Плесни ми душата. Айде, успех. Планината. Леле. Оме кеви как винаги всички хвърчат нагоре и надолу. Тук с мотора като че ли беше по-добрия вариант. Дето е с гумите. Доста права има. Но не беше кой знае колко да голяма загуба. Първи трансформ, ооо, супер кола. Чакай, че не си я виждам. Хъслър. Е, какво? Ще наваксаш хъслъра, не е чаква толкова зле. Също супер кои. Е, пич, първи трансформ, не. Държа се с вас. А, слегка. Завъртях се, не можах. Еми, брат, ударих посветлението на летището и ме завъртя. Е, да. Мале. А, каравана, аз да, лепка. Джърни ли бе? Не, кампер. Е то също. Еми, само че по-модерния. По-модерен вариант. Добре, аз съм с стария Кригер. И сме на магистралата вече. Еми, пак е Кригер, така че. Много важен трансформ за офроуда. То, Итали! Не го знам, Итали! Че прави, нищо не прави. Следи в мене. Мале, не мога да повярвам, че виждам Итали! Направо шеревна!
няма. Какво се случи? Какво се случи? Колата ми изскочи! Нямам думи. Нищо. Или беше от тия да ти изскочиха? Не. Нямам думи. Човек, какво се случва? Предните състезания, бокуци карам перфектно и в момента се случи нещо. Добре, поне другите получиха бокуци пред мен сега. Значи единия зе АПЦ, другия зе сладоледа джиница. Което значи, че играта искаше аз да направя така, да се завъртя и да взема балера. Това са ми двете лоши завъртания на късмет. За мое добро са били. Ти лут ли си, бе, пич? Как? Добре, наваксах. Ух! Заурите, бе, какво? А те на къде си първи пак? Чакай малко, аз не съм бил първи като цяло последните 5 клипа. Втори. Не съм постоянно втори. Ага, предно. Една втора позиция имам. О, гадно туръпче! Доста по-напред всеки път. Гадно туръпче и се завъртях. Заради картонената квадратна кола. Не, той е с дюнче. Той е с дюнче. Не, аз съм с FIB. А той е с дюн бъгито и е много добре. Брат, защо FIB-то се завърта толкова? Какво са го направили? Аз тази завой се обръщам. Не, обръщане. Грейнджър ли е? Не, обикновената FIB, дето е като бъфало. Преди не се, като хъслър се такова. Много интересно. Бах ти въртележката. Айде! Остана. Айде! Бокопчи си такъв ли получи? Позле! Джърни. Аха! Отивам на експедиция. И ти бате, каравана и аз каравана, нека има. Този не може да кара. Как ме мина? И е с огой. Получил толкова по-добри коли от тебе. Да. Ле, трансформа е на майната си. Ранчър получих. Той дори не знае преките пътища, той кара по дългите! И как си? Втори с джърни още. Ама той фириша пред мен! От фириша е пред мен, пич! Сега ще ме минат. Аз левкам, приятна игра. Бързо, моля ти се! Моля ти се, не, третия, моля ти се! Не! Остана трети. Четвърти съм. Е. Така. Днес през цялото време бях на топ позиции, но първата не успях да я спечеля. Надявам се следващият път това да се случи. Ако епизодът ви е харесал и искате още, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!